Здравей, кучи сине! Как я караш? Съжалявам, че днес не мога да бъда заедно с теб в твоята барлога. Но ти ще се справиш. Вярвам в теб. Исках да му го кажа на Кукушев, защото в момента се записва подкаст с отпадналите обитатели от барлогата. Един от които бях аз и в това видео ще ви разкажа каква бе моята игра. Когато получих поканата за участие в барлогата, не исках да знам нищо, не исках да знам нито кой влиза, нито какви са правилата, нито какво ще се случва. Исках да бъда изненадан и исках да изживея приключението без нещо да бъде предначертано преди самото приключение. Не отне много дълго време, влизайки в самата барлога, да разбера, че съм попаднал в група от хора, които се познават, хора, които са общували, хора, които са доста близки. И че аз съм в групата на аутсайдерите, като численото превъзходство за нас беше смазващо. Те бяха 13, а ние бяхме 3 плюс 1. Защо казвам плюс 1? Защото един от участниците избра може би една от най-грешните стратегии и се опитваше да гравитира в голямата група, като това за мен беше самоубийствена тактика. Аутсайдерите бяхме аз, Алекс, Джулия и Мина. Мина беше тази, която избра грешна стратегия и предстои да видим какво ще се случи с нейната игра. В този момент, още на първия час, за мен играта на признати се превърна в игра на числа. Нямаше значение кой е призрак, кой е убиец. За мен беше важно численото превъзходство по някакъв начин да бъде балансирано и по някакъв начин да разбия голямата група. А голямата група беше съставена от две подкоалиции. Като в тези коалиции имаха своите по-ярко изявени лица. Вие видяхте кои са. И нищо от това, което се случи, не беше случайно. В този момент, знайки, че, както видяхте още на първите минути, Дани ми хвърли мишената, че съм стратег и че мога да анализирам и да чертая планове, още от първата минута на мен ми беше ясно, че аз съм потенциалният отпаднал в самото начало на играта. Единственото, което можех да направя е да се правя, че не разбирам играта, да се правя, че не знам какво се случва, да играя по-неутрално, по-глуповато. И до някаква степен успях. Виждам, че и в коментарите под епизодите доста от зрителите са останали с такова впечатление, което благодаря ви. Това за мен е висока оценка за моята игра. Разбира се, това не можеше да продължава през цялата игра, защото в даден момент трябваше нещата да бъдат обърнати. Нека не оставате с грешно впечатление, но независимо колко е голяма продукцията, има неща, които дори и самата продукция пропуска, защото в толкова сложна социално-стратегическа игра, така наречените Mind Games, много от ходовете се правят с по една дума. Това, което аз правех. Когато исках даден участник да му се чува името и да бъде таргетиран за маса, аз минавах и казвах само едно име. Не изпадах в дълги разговори. Разбира се, казвах го на хора, в които вярвах и в хора, в които мислех, че играм в една коалиция. Единственият човек, който знаеше цялата ми игра и на който му се доверих от самото начало, защото ние от ден едно, от първите минути бяхме изключително близки и прекарвахме цялото си време постоянно заедно. Това беше Алекс. На Алекс изподелях всичко, което мисля, всичко, което смятам, че трябва да направим, за да успеем някак си да преборим голямата коалиция. Защо ви разказвам това? Защото и това остана скрито за зрителите. По една или по друга причина. Това, че имало технически проблем за някои от кадрите за разговорите ни с Алекс и затова те не са успяли да влезат в епизодите. Но случва се, във всички предявания това се случва, така че такъв е бил шанса ни да остане нашата игра неразкрита и неразказана за зрители и затова аз правя това видео. С Алекс коментирахме надълго и широко всички ходове и какво трябва да се случи. Джулия е страхотна. Джулия е наистина една прекрасна, млада, красива и умна жена, но тя играше много пасивно. Тя в повечето време се стараеше да не взима никаква позиция. Тя беше по-отстрани и по-обрана. До някъде това е добра стратегия, защото в такъв тип предавания хора, които са по-незабелязани, стигат доста напред. Дали успява да спечелят предаването, никой не знае. Предстои да видим.
но тя беше по-пасивната. Но за мен тя беше част от нашата коалиция. Мина, единствен човек, който познавах малко повече от останалите, всъщност единия от двамата, които познавах, Дзами и Мина, на Мина и вярвах на 1000%. За мен Мина не ме интересуваше дали е призрак, дали е ловец. За мен това, което правех, беше, че играйки с нея, независимо от ролята й, до много късен етап от играта ние можем да постигаме победи в самата игра, а в крайния етап на играта каквото Савия покаже. Но към този момент ние числено бяхме важни един за друг. И мислех, че всички го разбират. За жалост, аз и на нея го казах, Мина нямаше почти нито един верен ход в тази игра. Видяхте какво стана с имунитета, когато тя беше сигурно отпаднала. Сигурно отпаднала. За мен тя беше важна да остане в играта, защото тя бе един от малкото съюзници, в които вярвах, че имам. Затова и подарих имунитета, затова и казах, както видяхте в епизода, където ти кажа, че е монетата, там е. И точно тази вечер ми беше изключително важна. Но за нея ще ви разкажа след малко. Нека разказа да върви хронологично. Защо си тръгна първо Дани на маса? Дани беше важно да си тръгне. Много от хората не разбраха кой организира тази атака, но ако проследите водовете, ще разберете кой я направи. Тя дойде от нас. Дали от мен персонално, няма да го коментирам. Но Дани беше част от моя план да се разбива върховете на голямата коалиция и на двете подкоалиции. Дани беше важно да си тръгне, независимо от ролята. Аз бях абсолютно убеден, че Дани е добра роля. Но нека всички ме разберат, в такава игра има 17 участника. Само няколко ще стигнат на финал. Много от тези, които нямат лоша роля, ще отпаднат. И това, че някой с добра роля отпада, това не значи, че ти вредиш на играта. Напротив, ти играеш играта, защото изначално е важно ти да стигнеш максимално напред. Дани отпадна в перфектния момент. Следващата задача беше другият връх да падне и това беше Дзами. Дзами в ден едно аз имах подозрение към него, че може би е от тъмната страна, но не бях сигурен. Повярвайте ми, това, което вие гледате от екрана и знаейки цялата информация и това, което е вътре са две коренно различни неща. Изключително трудно и сложно е в група, която ти не познаваш никой и за толкова кратко време да успееш да разгадаеш толкова много роли. Повярвайте ми, почти невъзможно е. Голяма част от коментиращите, не само в епизодите, но и в БГ Мама, са едно много интересна група от хора, които силно горят в играта. Затова надявам се това видео да им е полезно и да разкрие малко повече от нюансите на играта, които остават скрити за зрителя, дори и за тях. Поздрави към Дяволо, адмирации към труда, който полагаш да поддържаш тези теми живи. Поздрави и на всички, които ме поддържат и на тези, които не ми симпатизират. Чета коментарите ви, взимам си бележки, отчитам грешките си и се надявам да ги поправя в бъдеще, може пък да видите някаква по-добра версия на мен. Имах съмнения за Дзами, но те никога не са били на 1000%. Но в деня, в който той реално бе гласуван на маса и тази атака бе поведена от мен, бях сигурен, че той вече няма роля, както се случи с моята роля. Бях убеден, че няма роля. И тогава, когато започна дискусията на масата, вие видяхте не цялата дискусия, аз дори имах идея, ако той успее чисто ораторски да се защити, да обърна вота и да го насочи другаде. Тогава сигурно щях да го насоча към другата група и щях да го насоча към Захи. Защото Захи също е един от мислещите играчи в тази игра. Но той не успя да се защити ораторски, той просто падна в тази битка и нямаше какво друго да се направи. Трябваше да си отиде. Разбивайки Дзами, голямата коалиция започна да губи сила. И както вие видяхте, много от хората там започнаха да ми имат доверие. За мен това беше една
огромна победа и това беше целта да постигна разединяване в онази коалиция и да приобща няколко човека към нашата. Тези хора бяха Джия на първо място. Джия е страхотна. Джия, вярвай ми, ти си един от малкото толкова чисти хора, които познавам. Андро също. Андро мина от нашата страна. Захи е друго лице, което той се опитваше да гравитира в сферата на Кумбата и Янков и онази другата част на групата, но допусна грешка, че не избра нашата коалиция. И то защо допусна грешка? Защото дори да влезеш в коалиция, която е толкова сплотена и здрава, ти дори и да бъдеш в нея, ти си на последно място. В даден момент ти си тръгваш. Първият, който ще отпадне от тази коалиция, ще си ти. Но това е друга тема. Така че за мен успехите бяха постигнати. Давайки имунитета на Мина, вярвах и мислех, че тя ще разбере, че единственият шанс да оцелее в играта е ако ние сме сплотени и вървим заедно в играта. Никой не й вярваше. Повярвайте ми, единственият човек, който защитаваше Мина, единственият човек, който искаше Мина да продължава, това бях аз. Имах и съмнение в нея, че и тя е призрак. Но независимо от това, тя беше част от моята глутница. И работата й на конклава трябваше да бъде максимално да се старае аз да не изляза на сцената на убитите. Това, което направи Захи, го разбирам, и Захи адмирации. Това ти беше изключително верен ход, защото ти много добре се ориентира какво се случва в играта и как полюсите могат много рязко да се променят. Много забавно ми стана, когато Захи на конклава каза на Мина, че Пепе ще гласува веднага за теб. Той днеска ще да гласува за теб. Каза ми името ти. Захи, ти си от другата коалиция към този момент. Как очакваш да ти кажа срещу кой сме се насочили ние, каква е крайната цел? Разбира се, че ще ти кажа името, което ти очакваш да чуеш. Но аз на тебе съм ти изпратил вече който трябва. Очакваме миграционните да дойдат и сирийците да си ходят в Сирия. Няма да убива тук на поразия праведните българи. Така че адмирации, Захи, добър ход. Ако бях на твое място, сигурно щях да направя същото. Съжалявам, че Мина не си изигра правилно картите, защото ако Мина си беше изиграла правилно картите и бяхме спечелили още един ден заедно там, играта ще да бъде кардинално различна. Трябваше ми още един ден. Но така е в такъв тип игри, нищо не е сигурно. Обратите са постоянни и както видяхте, всичко е възможно да се случи. Нека сега ви разкажа за Алекс. Алекс е страхотна. Алекс, радвам се, че те познавам, радвам се, че влезе в живота ми. Ти си един от новите ми приятели и винаги ще изпитвам позитивни чувства към теб. С теб съм си го говорил, сега ще го разкажа и в това видео. За твоята емоционалност. Алекс е изключително емоционален човек. Тя толкова надълбоко беше влезла в играта, че вие си нямате представа как изглеждаше тя отстрани. Когато започваше деня, първата работа след като сме си направили кафета, беше с Алекс да започнем да обсъждаме играта. Тя имаше няколко цикъла през деня. И те бяха следните. Сутринта за около 2 часа тя е твърдо убедена, че аз съм добър и ми вярва на 100%. След това започва да се разколебава и започва по-скоро да не ми вярва. След обяд започва малко повече да ми вярва, отколкото да не ми вярва. И вечерта пак ми вярва. И това се повтаряше постоянно, ама постоянно. В тази игра опитвах си и на нея да я обясна, че ти самосиндикално, като самостоятелна бойна единица си загубен. Ти независимо от това дали имаш добра или лоша роля, или този, който си решил да му се довериш има добра или лоша роля, ти трябва да избереш поне един човек и да му се довериш на 100%. Независимо дали ще направиш грешка. Никой не е застрахован, че няма да направи грешка. Но когато ти се довериш на един човек и решиш, че ще играеш играта с него, ти вече изграждаш коалиционна стратегия. Вече единицата се превръща в двойка.
двойката може да стане тройка и така числата да растат. А в такава игра, повярвайте ми, числата са изключително важни. Те са най-важните. Дойде ли момента на маса, ти трябва да имаш твърдо ядро, което ще гласува така, както сте се разбрали. И това, което не можех да разбера е защо Алекс не ми се доверява на 1000%, както аз си се доверих на 2000%. За мен беше непонятно как тя постоянно си сменя състоянията и не вярвах, че ще отнеме толкова много време аз да спечеля нейното доверие. Затова и дойде онзи момент, в който аз бях убит в царевицата и тя беше в ситуацията, в която можеше да ме спаси, можеше и да не ме спаси. Вие видяхте една много малка част от цялата дискусия, която се проведе на царевицата, но само ще ви кажа, че толкова дълго време говорихме, че Жатваря беше застрашен от топлинен удар. Той е с маската, слънцето пече на главата му, беше страшно, можеше да загубим в този ден Жатвара, повярвайте ми, на 1000%. Това, което виждах аз, беше жатварската маска и над маската едно червено петно от глава, което гори, ама гори страшно и тече пот от него. Това беше малко отклонение от темата, но тя си смееше мнението през 2 минути. Ще ме спаси, няма да ме спаси, ще ме спаси, няма да ме спаси. И в един момент то стана много, много драматично, много емоционално. И в този момент ние чуваме как Жатваря казва: Алекс беше спасена два пъти. Единия път от Джули, единия път от прелъстителката, която е преспала с нея. Знайки, че тази роля беше при мене и чувайки тази информация и виждайки цялата ситуация, аз реших, че ще се възползвам от нея и ще я използвам. И ако не вярвах, че това, което правя, има смисъл не само за мен, защото дори да оцелея още 1 или 2 дни, ако съм сам, аз нямам шанс в тази голяма група. Но ако ние успеехме да задържим нашето ядро цяло, ние все още бяхме сила и можехме да влияем на гласовете, защото бяхме 3 плюс 1 мина и вече имахме заченки на няколко човека от другата коалиция да дойдат при нас. И за това за мен беше важно да остана в играта. Ако мислех, че съм сам, повярвайте ми, този живот не ми върши никаква работа. Дали ще оцеля още 1 ден или 2 дни, нямаше никакво значение, защото в такава игра, ако ти не си се насочил за финал, не си се насочил към върха, си просто статист. И тогава направих това, което не трябваше да правя. Това е една от най-големите ми грешки, че се възползвах от ситуацията, повлиян от моментните емоции и проявих слабост. Не трябваше да казвам, че съм спал с нея. Аз не бях спал с нея. Нашите разговори започнаха още веднага след като влезнахме в барлогата, но вече връщане назад нямаше. Ако и бях казал: виж, Алекс, възползвах се, не знаех как ще й повлияе на нея. Виждайки, че тя е супер емоционална и доста често си сменя състоянието. Това беше най-голямата ми грешка. И разказа ми ще приключи тук. Защото това, за което влезах в барлогата, беше да покажа, че най-ценното нещо, което имаме в взаимоотношенията с другите, е доверието. И доверието е изключително крехко. И много лесно за един миг може да го загубим. Това се случи с мен. Това, което направих, беше огромна грешка, за която съжалявам и за която платих цената. Аз показах как се губи доверието за един миг. Какво предстои да видите в барлогата, гледайте епизодите. Сигурен съм, че ще ви бъде интересно.